Когато моят зъболекар в Женева се пенсионира, се наложи да си търся нов. Намерих един нов зъболекар, отидох на първата среща и след консултацията доктора ми съобщи, че ми се налага спешно да ми се извади един зъб, и то не кой да е, а преден зъб, за да се постави имплант. Замислих се аз дълбоко, не познавайки много този нов зъболекар, и споделих с една приятелка, също българка, дали случайно не познава някой друг зъболекар. И тя ми каза: разбира се, че познавам в София, иди при Воев и Мирчева. Аз се запитаха те разбират ли от импланти и тя ми каза: те всичко знаят, всичко могат. Когато доктор Мирчева и Воев ми показаха на техния компютър състоянието на моите зъби, просто се шашнах. Не съм очаквала никога, че такова катастрофално положение може да има зад привидно хубаво изглеждащи зъби. Така че когато те ми предложиха плюс импланта да направя и това лечение с фасетите, замислих се за няколко дни, но после им отговорих, че съм съгласна. Естетиката и сигурността бяха важен елемент за мен, но още по-важно беше да спра по-нататъчното разрушаване на моите зъби. Признавам си, че поставянето на имплант на преден зъб ме притесняваше, но все пак трябваше да се доверя на доктор Воев. Нямах друг избор. Това беше единственото решение да се смени зъба с имплант. Много бързо усетих, че мога тотално да се доверя на докторите Мирчева и Воев. По някакъв начин те работеха финно, деликатно, прецизно и дори успокояващо на пациента. Вярно, че трябваше да си държа устата отворена по време на лечението и това беше, може би, най-трудното изпитание за мен, но все пак крайният резултат си заслужаваше, нали? Предварително се бяхме чули по телефона и разбрали за много дати през лятото, но после и през есента, по време на моите ваканции, когато се връщах в София, и лечението беше много добре организирано месеци преди това. Не си спомням да ми е било трудно да приема новата си захапка. Помня само, че с голяма гордост се усмихвах и исках всички да забележат новата ми усмивка. Почувствах го като чудо. Все пак това си е шанс да срещаш такива доктори, които да ти помогнат да започнеш всичко от начало. Не се колебайте, вземете среща. Лечението ми върна не само самочувствието, но и удоволствието да се усмихвам.